Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Както се вижда от данните на airsofia.info, столицата и другите български градове продължават да бъдат затиснати от непоносимо мръсен въздух вече цяла седмица. Фини прахови частици и отровни въглеродни и азотни съединения. Проблемът с мръсния въздух, който идва в навечерието на местните избори, е много неприятен факт не само за Йорданка Фандъкова, разбира се, но и за другите кметове в страната. Този проблем е тясно свързан и с енергийната бедност в България. Затова ще говоря с Драгомир Цанев, изпълнителен директор на Центъра за енергийна ефективност N-Effect. Добър ден, господин Цанев. Добър ден. И благодаря, че сте с нас. Цената на мръсния въздух в България се плаща в болниците. Правителството обеща с още от същото наливане на пари в нереформираната здравна система, което не решава нито един от системните проблеми и запазва недоволството на пациентите, сестрите и лекарите, разбира се и на специализантите. Та правителството обещава още от същото. Единственото, което освен увеличаване на бюджета на здравната каса с 394 милиона, част от които, ако си спомнете, министър Ананиев обеща на сестрите, та единствената е промяната, която се обсъжда на наредбата за здравните дейности. Както ще говорим след малко с доктор Станимир Хасърджиев от Националната пациентска организация, това не може да замести липсата на най-важното – остойностяване на здравната услуга в България, което упорито не се прави. Тоест да се разбере какво се прави в болниците, колко пари се дават и колко не достигат. За да се разбере по този начин дали милионите, които сега щедро са обявявани, решават нещо в системата. А иначе, в очакване на последните социологически изследвания и след вчерашния разгромяващ за сегашната кметица Фандъкова телевизионен дебат в BTV, големият въпрос е доколко избирателите са разбрали, че корупцията е основната причина за лошото състояние на средата за живеене. Градове и села, в които парите потъват със силно намален ефект. Затова какво показа проверката на сайта Било за имотното състояние на кандидатите за кмет на София и за всички корупционни разкрития от последните 6 месеца, ще говоря до вечера с главния редактор на сайта Било, Атанас Чубанов, пряко от Париж. А моя гостенка ще бъде Татяна Дончева, лидерката на движение 21. С нея ще говорим дали това, че Борисов иска да повтори предизборната кампания от евроизборите, знаете, с обиколките, с джипа, рязане на ленти на Турски поток и откриване на заводи, които са всъщност само прясно боядисани халета. Въпросът е дали тази тактика ще даде своя резултат. Ще коментираме какво говорят двете реплики на Борисов. Те нека да си говорят в София и другата как е Вучич да го цунеш от мен. Това ще ви коментираме с нощи, тази вечер с Татяна Дончева. Впрочем, с нея ще коментираме отпадането на мониторинга върху българската съдебна система и фактът, че Хърватия е поканена да стане член на държава членка на Шенген. Една изключително неприятна новина, която не се коментира в София. Да не прибавяме и неприятната тема за открит в Великобритания български камион с българска регистрация с близо 40 тела в него. А иначе от темите, които следя в денят, сценаристите на турските, индийските и всякакви сериали трябва да завиждат. Има ново, абсолютно неочаквано развитие в сагата Брекзит. Британският парламент снощи нанесе ново поражение на министър-председателя Борис Джонсън. Депутатите отказаха да приемат по бързата процедура споразумението, постигнато с Европейския съюз. Това почти със сигурност означава, че на 31 октомври Брекзит няма да има, защото, както съобщи сега, ще видите с този твит Доналд Туск. Той, Доналд Туск, започва консултации с европейските лидери за ново отлагане на датата на Брекзит, което може отлагането да бъде от няколко дни и седмици до няколко месеца. А с нощи, успоредно с пресконференцията на руския и на турския президент, в това студио с Руслан Трат коментирахме резултатите от техните разговори. Обобщено това звучи така. С любезното съдействие на Тръмп, в Сочи Путин и Ердоган се споразумяха заедно да контролират северните територии на Сирия, които предадените от Съединените щати кюрди освободиха. Две думи за времето сега.
Новият Kia Exceed. Трябва да го имаш. Метеопрогнозата на фона на кадри на живо от Пиран, Словения, където е слънчево с максимални температури днес около 21 градус. На този фон да кажа, че в България днес ще бъде слънчево и ненормално топло за сезона. Максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса, в София около 25. Новият Kia Exceed. Трябва да го имаш. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Това е най-лошата агитация, предизборна агитация, която може да съществува. Това са данните на airsofia.info за това, че мръсният въздух е свързан и с енергийната бедност. Ще говорим след малко с Драгомир Цанев.